Евреи глава 2, ще прочетеме от стих 5 до стих 13 включително. Стих 5 казва, защото не на ангели той подчини бъдещия свят, за който говорим, но някой е засвидетелствал някъде, като е казал, какво е човек, за да го помниш, или човешки син, за да го посещаваш. Ти си го направил само малко по-долен от ангелите, със слава и чест си го увенчал и си го поставил над делата на ръцете си. Всичко си подчинил под краката му. И като му е подчинил всичко, не е оставил нищо неподчинено на него, обаче сега не виждаме още да му е подчинено всичко. Но виждаме Исус, който е бил направен малко по-долен от ангелите, че е увенчан със слава и чест поради претърпяната смърт, за да вкуси смърт с Божията благодат за всеки човек. Защото беше уместно онзи, заради когото е всичко и чрез когото е всичко, като привежда много синове в слава, да усъвършенства чрез страдания начинателя на тяхното спасение. Понеже и онзи, който освещава, и онези, които се освещава, всички са от един отец. Затова той не се срамува да ги нарича братя, като казва, ще възвестявам името ти на братята си, ще те хваля всред събранието. И пак, аз на него ще уповавам, и пак, ето аз и децата, които ми е дал Бог. Да бъде благословено Божието Слово. Може да седнете, мили братя и сестри. Това е един от богатите текстове в Библията, който говори за... дава отговор на няколко въпроса. В неделя започнахме първата част. Въпросите бяха, защо Божия Син, като е толкова велик, трябваше да дойде и да умре? Не можеш ли по друг начин Господ да направи спасението на хората? И вторият въпрос, който е малко по-личен, е Бог знае ли аз през какво минавам? Защото нека си признаем, живеем в свят, в който има външни проблеми. Някой ни е сърдит, някой ни прави на лошо, в работата не се отнася добре с нас, има война, някой път ще дойде някакво природно бедствие и такива неща. Все нещо има, което да ни удари. Но имаме и неща, с които ние се страдаме вътре в нас. Имаме пристрастявания. Някои са пристрастени към купуване на нови неща. Някои са пристрастени, затова слава Богу има магазин за 1 лев. Да не са стринат семействата в града. Някои хора страдат пристрастени към течности, други към прахове, трети към хапчета. Всеки си има нещо, с което страда, с което се бори. И въпросът е в тая битка, която ние водим с нашето пристрастяване, за да можем да устоиме на вярата, Бог разбира ли трудностите, през които ние минаваме? Или както е казал българина, Бог високо, цар далеко. Текста в Евреи, който прочетахме преди малко, ни казва, че всъщност отговора е да. Бог много добре разбира през какво преминаваш. Текста започва, набързо ще преговорим това, което говорихме в неделя. Автора казва, че бъдещия свят, новото творение, когато дойде Божието царство, ще бъде подчинено на хората. И това започва още от самото сътворяване. И още от самото сътворяване Бог даде власт на Адам да дава имена на животните. Това е власт. Бог каза на Адам, всичко е твое. Яж, храни се, поддържай го. Всичко това ти давам. И Адам и Ева имаха задачата да се грижат за творението заради Божията слава. Обаче текста ни казва, че да, всичко Бог е дал на него, всичко е подчинил от краката му, но сега не виждаме още да му е подчинено всичко. Сега живеем в свят, където творението може да убие нас, на които Господ е дал върховенство в творението. Една муха може да направи едно възпаление и какви ли не неща, змия може да ни ухапи и какви ли не неща могат да ни ударят. Творението не е подчинено на нас. Казваш на домата тая година трябва да си без проблеми, той па вземе, че се развали. Казваш на кучето седни, то пък прави други работи. Творението не ни се подчинява. Отделно, където знаем, че има глад, има болести, има трудности, има войни, има зависти, има всякакви такива
неща и автора казва, все още не виждаме да е подчинено всичко. И това е момента, в който ние признаваме нашата ограниченост, признаваме, че всъщност дори да сме по Божия план създадени като най-висшото от творенията, виждаме, че творението не ни се поклани, ние страдаме и понякога изпадаме в отчаяние, болест дойде, трудност дойде, проблеми с характера. Имаме и автора казва, да, не е подчинено всичко, но 9 стих казва, но виждаме Исус. Тоест, когато ти се отчаяш от този живот, единственото, което можеш да направиш и да ти даде надежда е да погледнеш към Исус. Някои хора започват да разчитат този момент на парите си. Парите свършват. Идва една инфлация, идва една криза, нещо стане, банката фалира, пирамиди, глупости, всичко изчезва. Текста ни казва, но виждаме Исус, който е бил направен малко по-долен от ангелите в неговата си човешка форма, като е увенчан с слава и чест поради претърпяната смърт, за да вкуси смърт с Божията благодат за всеки човек. И ни обяснява, защото беше уместно онзи, заради когото е всичко и чрез когото е всичко, да привежда много синове в слава, за да усъвършенства чрез страдания начинателя на тяхното спасение. Автора ни казва, когато ти си отпаднал, когато това, което трябва да ти е подчинено, не е подчинено и ние знаем защо, заради греха, не се отчаивай, а погледни към Христос. Когато погледнеш към Него, ти ще видиш един, много интересна фраза, защото беше уместно, подходящо, онзи, заради когото е всичко и чрез когото е всичко, това е Бог, като привежда много синове в слава, да усъвършенства чрез страдания начинателя на тяхното спасение. Исус, Бог Син, дойде на земята, прие човешки образ, отказа се от всички привилегии, които имаше. От всички. Нито един път той не използваше божествената си власт за своя собствена изгода. Изцеряваше хора, окрутяваше бури, нахранваше 5000 човека, поне само мъжете, но никога за себе си не използваше тази привилегия, която има. И автора казва, той е начинателя, той е пионера, той е началото на спасение. Той е този, който води твоето и моето спасение. И начина, по който Бог избира, текста казва, уместно беше за Бог да направи твоето и моето спасение пълноценно, като накара този начинател на тяхното спасение да страда. За да може, по-нататък текста ще каже, за да може да състрадава с тебе и с мене. С болестите ни се натовари, с греховете ни се натовари. По-нататък текста казва, той беше изкушен, както всеки един от нас е изкушен, само че без грях. Това означава, че когато ти и аз страдаме и си казваме, Господи, страдам, Господ казва, знам какво е. Знам какво е. Ние едвам страдаме с нашия грях, той понесе греховете на цялото човечество. Ние страдаме с нашите заболявания, той понесе заболяванията на цялото човечество. Ние страдаме с нашите си изкушения, малко на брой, той събра изкушенията на целия свят и беше изкушен, но не съгреши. Да усъвършенства чрез страдания начинателя на тяхното спасение. Бог е преценил поради голямата си любов нашия Спасител да бъде такъв, който да стане човек, да мине през абсолютно всяко изпитание, което ние минаваме, всяка трудност, която ние минаваме, за да изкове, за да изработи нашето спасение. Представете ли си каква любов ни е дал Бог? Бог можеше само да остави тая книга и да казва, ей това е, чети, изпълнявай, има 10 заповеди, има 613, които поясняват тия 10, за да не се луташ как да изпълняваш 10 заповеди и успех, вероятно ще се видим на небето. Не. Бог не го прави това нещо. Защото нали сещате какво наддаване ще има, кой е по-велик, кой е по-такъв в църквите. Аз изпълних днеска 5 от 10 заповеди, ама аз изпълних 6 и ще стане една глупост. Спасението ни е изковано
изработено единствено и само от Христос. Начина, по който ти и аз достигаме до Божието царство, до този бъдещ век, до бъдещия ден, който Бог дава, е единствено чрез смъртта и страданията на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Което означава, че за да бъде твоята и моята душа изкупена, апостол Петър казва, тя не бе изкупена с преходни неща. Цялото злато на Вселената не може да изкупи една човешка душа. Цялата платина или който е в момента най-ценният метал на планета, на Вселената, не може да изкупи твоята и моята душа. Трябваше да бъде скъпоценната кръв на Божия Син, наш Господ и Спасител Исус Христос. Което означава и трябва да си го напомня, мили брати и сестри, че този свят не е наш дом. Библията изрично говори за това нещо. Ние дори имаме една такава песен. Този свят не е мой дом, тук само пътник съм. Чуйте какво казва Словото. Евреи 13 глава. Защото тук нямаме постоянен град, но търсим бъдещия. И ние знаем, идва 70-80, където има сили, някои вече достигат и до 100, но идва краят. Но има един град, който е вечен, чието основи са вечни, защото архитект и строител на този град, казва Библията, е сам Бог. Първо Петрово 2 глава казва, възлюбени, умолявам ви като пришълци и чужденци на света, да се въздържате от плътски страсти, които воюват против душата. Начина, по който апостол Петър се обръща към християните, пришълци и чужденци, да не вземе да ти стане много удобен живота тука, че да не искаш да отидеш в неговото присъствие. Защото цялото дело на Христос е да те занесе в слава. Затова той е дошъл и умрял. Бъдещия свят. Да бъдеш в Божието присъствие. Филипяни 3 глава казва, защото нашето гражданство е на небесата, откъдето очакваме Спасител, Господ Исус Христос. Да не се объркаме. Да не се объркаме цялата ни надежда в този свят да бъде върху земни неща. Апостол Павел казва, ако само за този свят се надяваме на Христос, да ми помогне в работата, да ми помогне в здравето, да ми помогне да успея във всичко, което искам, той казва, ти си най-много за оплакване от всички. Нашето гражданство на небесата, откъдето очакваме Спасител. Та, достъпа до твоя и моя, до истинския дом на християните е осигурен единствено и само чрез Христос. Спомните ли, Исус в Йоанна казва една фраза, аз съм вратата. Аз съм пътят и истината и живота и никой не отива при Отец, освен чрез мене. Бог така е определил, защото беше уместно. Бог така е преценил спасението. Достъпа до бъдещия свят, до Божието царство, да бъде чрез Христос. И Христос да го изработи. И начина, по който Христос го изработва, е чрез страдание. Понеже Бог знае, че твой и моя живот тук ще има страдания. Никой да не си мисли, че в момента, в който повярваме, всички проблеми ще се решат. Нашата надежда не е за този свят. Нашата надежда е за бъдещия. Затова ни се казва, Исус е начинателя на спасение. Той е пионера. През каквото минава Той, минаваме и ние. Затова Той може да състрадава с нас, казва текста после. Когато ти си в трудност, в изпитание, в болка, в каквото и в ужас, когато си, Той казва, знам. Знам какво е. Страданията тогава, каква е целта им? Текста тук ни казва, че чрез страданията Той е усъвършенстван, Той е станал пълноценен спасител. Ако Исус беше дошъл без да страда и да ни спаси, когато ние страдаме, Той не може да състрадава с нас. Ние няма да имаме утеха, разбирате ли? Това е много често хора, които загубват близък. И ние отиваме и им казваме, моите съболезнования, знам как се чувстваш. Ама ако ние не сме загубили такъв вид близък, примерно баща, а този човек е загубил баща, ние не може да състрадаваме истински на този човек. Съжаляваме, изказваме съболезнования, но не може да състрада. Исус Христос беше нужно да пострада, за да може наистина да състрадава
с тебе и с мене. Та страданията, както него го усъвършенстваха, направиха го пълноценен спасител, не че той не е бил пълноценен, но чрез страданията вече може и да състрадава с нас, така ти и аз се освещаваме чрез страданията в живота. Страданията в живота не са ни дадени да ни смачкат, те са дадени да се научим да ги възложим на Господа. Всяка ваша грижа възложете на Него, защото Той се грижи за вас. В един от псалмите се казва, възложи на Господа това, което Той ти е възложил и Той ще ти подкрепи. Господ ти казва, възлагам ти да живееш живот по Бога. Ти си кажеш, Господи, не мога. Моля те, помогни ми. И тогава Господ идва и те подкрепя. И Той ти дава силата. Защото християнският начин на живот без присъствието на Бог не може да се живее. Без сила от Бог не може да се живее. За хората е глупост. Ма как аз ще се лишавам за доброто на еди кой си? Ма как аз ще казвам не? Аз един живот живея. Трябва да се разпукам от всякъде, да изпитам всяко удоволствие. Библията казва, не. Има нещо по-висше от удоволствията в живота. Така както едно злато се прочиства, нали знаете, то излиза като мръсен метал. За да излезе това чисто злато, което струва много пари, с което правят кюлчета и се украсяваме, то трябва да се нагрее. Трудностите в живота е момента, когато нас ни нагряват, за да излезе мръсотията. Златото се нагрява, за да може да се отдели мръсотията от истинския метал и накрая става чисто злато. Така е нашия начин на живот с Бога. Трудностите са дадени за усъвършенстването ни, за освещаването ни. И за да не се отпуснеш, за да не клюмнеш, за да не се притесниш, Бог направи нашия Спасител да мине през абсолютно същите трудности, за да може да ни състрадава. Тук, мили брати и сестри, не знам дали осъзнавате, но се описва невероятната Божия любов. Много често слушал съм майки, които казват на детето, не, няма да правиш това. И не, няма. И цял ден е не. И накрая то го прави. И го боли. И майката отива и казва, нали ти казах не така. Когато Бог идва при тебе и при мене, чрез Словото Той ти казва не. Обаче чрез Святия си Дух Той идва при тебе и те обгрижва, за да може ти да устоиш на изкушението на това не. На едно място текста казва, обновявайте ума си. Не се съобразявайте с това, което този свят говори. Защото той се сменя на всяко правителство, на всяка културна революция и на всякакви такива неща. Няма постоянни неща. Та страданията е начина, по който нашия Спасител е станал пълноценен Спасител, да може напълно да не състрадава. И страданията са момента, в който Господ ни пречиства, за да можем да бъдем чисти като злато. Апостол Петър казва, ако страдате, ако понасите търпеливо, това е угодно пред Бога. Ако страда някой от съзнание за Бога. Не по принцип ако страда, защото някой път ние страдаме заради наша глупост, заради наши прищевки, заради наши капризи. Такова страдание, там са моли за покаяние. Когато страдаш от съзнание за Христос, Библията казва, и понасяш търпеливо, това е угодно на Бога. Заради вярата, заради Христос, аз ще устоя, няма да се изкушавам с това нещо. Заради Христа, аз няма да посягам към това нещо. Заради Христа, няма да пускам този канал в полунощ на телевизора. Заради Христа няма. И тогава идва Божията помощ, защото тая битка е угодна на Бога. Текстът казва, и затова сте призвани, понеже и Христос пострада за вас и ви остави пример да вървите по Неговите стъпки. И това е много важно да осъзнаем, защото ние живеем в един път, който води към вечността, но и осеян с трудност. Имаме враг, Сатана. Той е постоянно, още от самото начало, спа на Адам и Ева и продължава да спъва тебе и мене. Някой път ти излиза като, както е описан, страховит. И ти внимаваш. Ама някой път ти казва, ей, колко си хубав. Колко си прекрасна.
като светъл ангел идва в живота ти и ни обърква в живота. Обаче в този труден момент, ако дойде някой и ти каже, знам, че е трудно, аз изминах същия път и минах през същите изпитания. И тебе Сатана ти изкушава, и мен се опита да изкуши. Обаче аз устоях, аз съм до тебе и ти помагам. Няма ли да имаме утеха, мили братя и сестри? По пътя към слава, към бъдещия свят, Господ така е отредил, че Христос да върви редом с нас, като е минал през всичките страдания. Обаче текста продължава, нещата стават още по-хубави. Значи по пътя за слава, първото е, че Христос изминава пътя преди нас, за да можем ние да вървим в Неговите стъпки. Второто нещо, което ни казва текста, което е уникално е, че Исус не е само наш ръководител, ами е наш брат. Като семейство брат. Не е само един, който шефа и каквото каже шефа, това правим. Текста ни казва, че всъщност той е наш брат. Нещата стават още по-близки. Очевидно е, че Бог иска не само да ни е господар, но той иска да има една близка семейна връзка. Както и семейната връзка между родител и осиновено дете в идеалния случай. Детето отива и родителя се разлива за детето, ще кажеш, че е негово, че е негова кръв. И плати детето в началото го е страх и си казва, ама той е, що е толкова добър към мене? Много хора казват, че християнството е прекалено добро, за да е истина. Как така Бог прощава без да те е питал? Как така сина му умира без ти да се покаял и без да се измиш? Толкова е прекрасно християнството. Библията казва, а на онези, Йоан 1 глава, които го приеха, даде право да станат Божии чада. На тези, които вярват в Неговото име. Та до тук какво ни казва текста? Божия син, Исус, стана човек. Облече се с плът, стана 100% Бог, 100% човек, влезе в нашия свят, влезе в нашата плът, влезе в нашите мъки, влезе в нашите изпитания, влезе в нашите изкушения, влезе в нашите страдания и Той изпита всичко, което ти и аз изпитваме и Той може да ни състрадава и причината е една единствена, за да станем Божии деца. Представете ли си каква любов? А на ония, които го приеха, даде правото да станат Божии деца. И се оказва, че Божия план е бил такъв, че човек, за да стане Божий син, единственият начин, който Бог определя е неговия първороден син да страда и да умре за нас, за да може да ни приведе до Божията слава. Стих 11. Понеже онзи, става въпрос за Христос, който освещава, нали Исус е той, който не освещава чрез своята си кръв. Чрез него ние сме чисти и чрез него ние може да влезем в Божието присъствие. Това освещение, за което говори автора тук, е много важно. Ако ти не си приял Исус Христос за твой личен Господ и Спасител, Господ, знаете, Господар, да се водиш по Неговия акъл, образно казано. Да следваш това, което Той казва и е записано в Словото. И Той е твой Спасител. Ти осъзнаваш, че Той е дал живота си за тебе. Тук говорим за чувство на благодарност, което е породено от радост, което е породено от любов, което е породено от факта, че Бог те обича. Това е освещението, което Христовото дело върши в тебе и в мене. И е много важно, защото текста по-нататък ще ни каже евреи, че без това освещение никой няма да види Бога. Толкова е сериозни нещата. Продължаваме стих 11. Значи този, който освещава, Исус Христос, и онези, които се освещават, това сме ние, които израстваме в святост, всички са от един. Във вашите библии и моята библия пише един отец, то се подразбира в гръцкия, но буквално пише от един. И накрая се оказва, че и той, който освещава, и ние, които сме осветени, сме от едно семейство.
Библията нарича това Божието домочадие. Ние сме Божии деца и вижте какво става. Понеже Исус стана човек, Бог стана човек и умря, за да може човек чрез Бога да стане Божи син. Не ставаме богове. Ставаме Божии синове и казва, затова, стих 11 последното, той не се срамува да ги нарича братя. Много интересна фраза. Исус не се срамува от вярващите да ги нарича братя. Тук говори за вярващи хора. Той, който освещава и тези, които се освещават. Не говори за всеки човек на света. Говори за тези, които са повярвали. Те имат привилегията Божия син да ги счете за братя и сестри. Представете ли си? Нека малко да се замислим върху това нещо. Ние сме от пръст направени. Когато ходя на погребение и се погреба в същия гроб, обикновено се изважда една турба с кокали, защото те предварително вече са го изкопали. И това е всичко, което останало от този човек. Ако е прекарал по-дълго време, турбата е по-малка, защото нещата се превръщат в пръст. Ние сме пръстни, създадени сме, разлагаме се, устаряваме, умираме, оглупяваме, умалмощаваме се. Това е естеството на нашето същество в момента. Отделно, освен всичко това, ние сме грешни. Ние си страдаме с нашите страсти, с нашите си желания, с нашите си капризи, але щупени сме. И сме виновни, и сме зли, и сме в окаяно състояние. А Той, Божия Син, до тук ни се казва, че е най-пълното откровение на Божията същност. Той е сияние на Неговата слава. Той е наследника на Вселената. Той е Твореца. Той е съвършен образ на Божията природа и седящ отдясно на величието. Той е този, който е създал ангелите, пред които старозаветните хора са умирали от страх, като ги видят тия велики същества, Той ги е създал. Може би, ако се опитаме да направим това сравнение между нас и между Христос, ще си кажем, разбрах. Стоя ни приятелство, ни нищо мога да имам. Той е велик, той е свят, аз съм окаян, аз съм грешен, аз съм това. Обаче текстът ти казва точно обратното, противно на човешката логика. Какъвто си окаян, какъвто си омазан, какъвто си страдаш, притеснителен, този велик Божи син не само е страдал заради тебе, умрял заради тебе и те освещава в процес на прочистване да излезе мръсотията от тебе и през този процес, докато още си мръсен и за мръсотията, той те нарича братко и сестро. Представете ли си? Каква привилегия да можем да се наречем братя и сестри на Исус. Да, доведени сме. Нямаме същото ДНК като Бог. Няма как да го имаме. Първо, ние сме създадени. Той е вечен. Обаче този вечния не се срамува. Много интересна фраза. Не се срамува от тебе и от мене. Когато ангела отиде да съобщи на Мария, че тя ще зачене и ще роди, Мария каза, коя съм аз? И после в молитвата си казва, благодаря на Бог, че видя моето долно естество и показа милост и благодат към мене. Бог не се срамуваше от Мария. Бог, мили братко и сестро, не се срамува от тебе и от мене. Напротив, нарича те братко и сестро. Защо? Защото Той е умрял за тебе. Той е дал живота си за тебе. Страдал е, за да може да ти състрадава. И в момента Той работи в тебе, ако му позволиш, работи в тебе, нагрява те чрез трудностите в живота, в момента в който, ако ти ги принасяш при Него, всяка ваша грижа възложете на Него, Той при това нагряване премахва мръсотията, шлаката, ненужното, безценното
и ти ставаш чист и съвършен съд, който Господ може да използва. Когато бях в университета, в Америка, всеки университет си има един спорт, в който влагат всичките пари. Аз играх тенис, там никакви пари нямаше, беше малко е така да се играе, но баскетболният отбор беше най-великото нещо. Треньорът получаваше между 500 000 и 750 хиляди долара заплата, имаше си собствен самолет, имаше си собствен автобус и всякакви такива неща. Много привилегии. И един ден на новия треньор, който дойде на университета ни, се оказа, че неговия син е част от отбора. Той беше много добър на тройките. Казваше се Кайл. И сега искам да ви попитам. Кайл имаше ли основание да бъде по-привилегирован от всички други състезатели? Имаше. Той е сина на треньора. По принцип, той имаше правото да яде храната, която татко яде. Да се вози в самолета, в който татко се вози, да бъде в хотелска стая на 5-звезден хотел. Обаче, знаете ли Кайл какво направи? Кайл стана като всеки един друг от отбора. Баща му се хранеше в супер яка трапезария. Кайл ядеше с съотборниците си в студентските столова. Когато отсядаха на състезания, бащата спеше в апартамент, в хотел, луксозен. Кайл беше с още 5 човека в стаята. Когато имаше тренировки и бащата се ядосваше, че не са добри състезателите, той ги наказваше, като правеха обиколки. И знаете ли, че и Кайл правеше тия обиколки? Кайл не дойде и да каже, аз съм сина на треньора, аз няма да тичам. Не. Той се принизи и стана едно с отбора. И знаете ли след време какво му казваше отбора? Братле. Защо? Защото те знаят, че той имаше всяко право да си вирне носа и да почне да се извинява от трудните неща в живота. Обаче той се смири. И стана като един от тях. И след време почнаха да се братосват един друг. Бащата си остана баща. Това направи Господ Исус Христос, мили братя и сестри. Той остави всичката си привилегия, славата си я задържа, силата я имаше, но избра да не я използва за своя собствена изгода. За да може, когато седне до тебе, ти да нямаш проблем да му кажеш Господ мой, Бог мой, и той да те пригърне, да ти каже и братко мой. И ти да имаш една утеха, че всъщност Бог не ти е враг. Че всъщност Бог дава най-милото си за тебе. И начина по който го дава е уникален. За да отидеш до Бог, той път е изработен от Неговия син и той е изработен чрез страдания. Защото Бог иска напълно да състрадава с тебе в твоите и в моите трудности. И тази вечер, може би, ние живеем с чувство на срам. Може би някой цял живот ни е втълпявал колко сме смотани и как нищо не става от нас и че ние имаме срам в живота. Може би имаме срам от нещо, което ние вършим. Може би имаме някаква слабост. Може би имаме някакво пристрастяване и на е срам. Искам да ви кажа, че Божия син не го е срам от вас. Той не е казал, отричам се от тебе. Тия страдания, абсурд. Не, той чака, чака и чака. Апостол Павел казва, или считаш неговата благост и неговото търпение за това, че все едно Бог ти казва, ще мини номер, при си глупости, няма проблем. Не, Бог цели да те доведе до покаяние. Исус, Божия син, не се срамува от вас. Той е той, който освещава, а вие сте тея, които сте в процес на освещаване, на прочистване, на нагряване чрез проблемите в живота, чрез трудностите, изпитанията, пристрастяванията, изкушенията и всички тия неща. Но той може напълно да състрадава и да ти помогне във всяка една
трудност от живота. И вижте как продължават следващите стихове. Авторът цитира два пасажа от Библията. Първият е от Псалом 22. Ако прочетем Псалом 22, той е един от псалмите, така наречените месиански псалми. Това е псалм, който е писан близо 1000 години преди Христа, но описва мотамо това, което ще се случи с Христос, когато е разпънат на кръста. И втората половина на псалма всъщност говори за момента на неговото възкресение, за победата. Псалма от мъки отива в триумф. И автора на Евреи, вдъхновен от Бог, цитира точно тая част, стих 12 казва: «Ще възвестявам името ти», това са думи на Спасителя, «ще възвестявам името ти на братята си», отново Исус нарича християните братята си, «ще те хваля сред събранието». Той е текст, записан преди 3000 години, потвърден преди 2000 години, се изпълнява днеска, тая вечер, на това място. Исус е тук сред нас, които сме се събрали. Исус е тук сред нас и ние имаме един предвкус на това, което ни очаква. Не знам за вас, ама всеки път, като изляза от събранието на светиите, от църква, моето сърце лети от радост, че Господ ме изобличил, защото е като баща, който изобличава и иска да се поправя, че Господ ме е окуражил, че Господ в моята слабост ме е дал сила. В момента, в който съм се възгордял, Той ме е скастрил, Той ме е поставил на мястото, но аз излизам от тук с радост. Защо? Защото осъзнавам, че съм възлюбен, защото осъзнавам, че Божието присъствие е тук. Всеки път, когато идваме на църква, ние сме издигнати малко по-близко до славата на Божието присъствие, която ни очаква, до бъдещият свят. И ние знаем, Божието царство, раят, е превъзходен не защото няма смърт, няма болести, това, а защото ще бъдем в Божието присъствие. Нон-стоп, ден и нощ. Ще стоиме и ще го прославяме в живота си. Исус казва, ще възвестявам името ти, Отче, на братята си, това сме ние, ще те хваля сред събранието. Вкратце, какво се показва? Че всъщност Исус е наш брат и когато сме събрани сред Божиите хора, църквата, Той е Той, който води хвалението към Бог. Уникално нещо. Затова от амвона и от всички места окуражаваме хората да пеят, когато дойде време за песен. Това е момента, в който душата ти пее. Душата ти се радва. Защо? Защото те води нашия Спасител към хваление, към Господа. Затова пеем и го прославяме, защото Той е сред нас. Той не е Бог високо и цар далече. Вижте Евреи 12 глава, как описва това, което описах сега. Когато ние отиваме на църква, всеки път, какво става в духовно измерение. Евреи 12 глава, 22 стих. Вие обаче пристъпихте към планината Сион, това е символа, метафората, която той използва за църквата, към планината Сион и към града на живия Бог. Когато ти и аз отиваме на църква в неделя, в сряда или когато има служби, ние пристъпваме в Божието присъствие. Към небесния Иерусалим и към безбройни множества ангели, към тържествения сбор на църквата на първородните, чието имена са написани на небесата, и към Бога съдя на всички, и към духовете на праведниците, достигнали съвършенство, както и към Исус, посредника на Новия Завет, и към кръвта на поръсване, която зове по-силно от кръвта на Авел. Та автора на Евреи ни казва: хора, не спирайте да се събирате. Всеки път, когато отивате на църковно събрание, всеки път, когато отивате, вие отивате в Божието присъствие. А какво е Божието присъствие? Радост. Отдясно на него пише веселие. И тук текста казва: с безброй множества ангели в духовните измерения, към тържествения събор и църквата на първородните. Когато ни отиваме на църква, това наистина е тържество, мили брати и сестри. Едно време хора, които са ходили на църква, преди църква са се къпали.
Слагали си най-хубавите дрехи, тия дрехи, които отиваш с тях, ако отиваш на сватба, защо? Защото са осъзнавали тия думи, какво означават? Аз отивам на църква да се срещна с Бог, с небесното воинство, с светиите, с Божиите хора, с братята и сестрите. Вие знаете, смисъл на написване на книгата е точно това. Хора, поради гонение, поради подигравки, поради отчаяние, са спряли да ходят на църква. И някой от тях си казва, май тая работа не е за мен. Авторът ти казва, напротив, за тебе е. Този като него друг няма. Той е великолепен, той е прекрасен, той е сияние на Божията слава. Той е умрял за тебе, той е състрадава с тебе, защото е минал през трудности, през които и ти минаваш. Той те води към слава, като един, който вече е минал, и да ти увери, че пътя е сигурен, и той е като един, който ти е брат. И ти си негова сестра. И те води към слава в Божието присъствие. Когато се събереш сред събранието на неговите хора, ти имаш предвкус, кусваш от тая слава, която ще е на небето. Затова църквата трябва да е, ходенето на църква трябва да е най-блаженното нещо. Имаме една песен, когато се прибираме от църква, трябва да казваме, по Бога ходихме. Не си бил на събрание на хора, където си приказвали. Ти си бил в Божието присъствие с безброй множество ангели, тържествения събор на църквата, на първородните, чието имена са написани на небесата. Там сме. Сега сме на това място. И това иска автора на Евреи, ние да осъзнаем, да се окуражиме и да знаем нещо друго, че той не го е срам от нас. Толкова ни обича. И не се срамува да те нарече братко и сестро. Стих 13 продължава, хубавите неща продължава. До този момент той цитираше Псалом 22, сега цитира Исаия. Исаия пише във време на мрак. Исаия пише във време, когато Божия народ е изоставил Бог, царете са страшно корумпирани, царете са отвратителни. Един от тия царе, Манасия, убива пророк Исаия, като го разрязва с трион през средата надолу. В такова време пише Исаия. И чуйте кой цитат използва, стих 13. И пак аз на него ще уповавам. Авторът Еврей, вдъхновен от Бог, обяснява какво е било в ума на Исус, докато той е тук бил на земята. Той е уповавал на Господа през цялото това време. Искам да ви кажа, мили брати и сестри, че тия неща са описани. Апостол Петър казва следното. Защото и затова сте призвани. Понеже Христос пострада за вас и ви остави пример да вървите по неговите стъпки, който грях не е сторил. Нито се е намерило лукавство в устата му. Чуйте поведението на Христос, какво е било. Който, когато го хулеха, с хула не отвръщаше. Когато страдаше, не заплашваше. Когато му биеха шамари, когато го унижаваха, когато му казваха, че е ненормален, той не му казваше, ей, внимавай, още една дума и да смачкам. А той имаше цялата сила да ги смачка. Не заплашваше. Колко пъти ние заплашваме? Когато нагреят яко трудностите в живота. Автора казва, Христос ти е оставил пример, който да следваш и да живееш. Когато го хулиха с хула не отвръщаше, когато страдаше не заплашваше, а предаваше делото си на този, който съди справедливо. И това го намираме в Евреи. Аз на него ще уповавам. Когато Исус е дошъл тук на земята да изработва твоето и моето спасение и се е принизил до немай си къде, за да може да състрадава с най-големия глупак, с най-големия умник и с най-унижения човек на този свят, за да може да състрадава с него, Исус се е подложил на невероятни унижения. Текста ни казва, хулеха го и го заплашваха. И го биеха. Ние знаем, страстите Христови, последната седмица, страстната седмица, че то лъжи ли не бяха, че то негов близък човек ли не го предаде. Един от тия, на които Исус изми краката, Юда Искариотски. Че накрая 12-те ли не се отказаха и избягаха. Че накрая Петър, дед беше най-якия, най-най-най-най, се оказа, че той се отрече три пъти от Господа.
И отделно на Исус му се подиграх. Аре бе, ако си Божий син, слез тук, направи един фокус. Плюеха го, псуваха го, хулеха го. Ние, ако сме на място на Исус, какво ще направим? Мамо, ще се разлютим. Представете си да пише Библията, заплюваха го и Исус ги наплю обратно. Няма такова нещо. Когато Петър извади нож, Исус какво каза? Не, това не е нашия начин. Не е да си търсиш правата, а да предаваш делото си на този, който съди справедливо. Исус имаше всякакво право заради естеството си. Текста казва, грях не е сторил, нито се е намерил лукавство в устата му. Да ги смачка. Той каза, да не мислиш, че не мога да поискам от Отец 12 легион ангели, да ги няма. Не. Той дойде, за да умре и да те спаси. И Петър казва, това е примера, по който трябва да вървите в неговите стъпки. Много е страшно, нали? Особено в свят, в който ние имаме права и се изискваме правата и се изискваме абсолютно всичко. Изведнъж Божия син идва обезобразен от бой и ти казва, бъди какъвто съм аз. Колко от нас ще се фанат дърмите и ще се тръгнат. Това казва автора на Евреи. Целият живот на Господа е бил, аз на Него ще уповавам. И последният стих завършва. Отново потвърждение, последната част, извинявайте, на стиха завършва. Отново потвърждение, че става въпрос за семейство. Ето аз и децата, които ми е дал Бог. В Исусовите очи, мили братко и сестро, ти си Негов брат. И Той не се срамува от тебе. Затова устоявай. Как устояваме? Като предаваме делото си на този, който съди справедливо. Не се опитваме да се саморазправяме. А, той грях, аз ще се оправя, сега ще се стегна и повече няма да греша. Това е най-голямата лъжа, която Сатана вкарва в умовете на хората. Грехът се побеждава чрез пролятата кръв на Господ Исус Христос. Не е с твоята сила, не е с твоите намерения, не е с нищо. Когато го хулеха, не отвръщаше. Когато го биеха, не заплаша. А те го спукаха от бой. Това е римски войник. Да те спука от бой с 40 удара, като целта е била така да те набият, че хората да те съжалят и да не се стига до разпятие, смятай такъв бой са смляли нашия мил Спасител. И Петър, и Пилат го изправя и казва, ето го вашия цар. Един вид, вижте, аз го смачках. Обаче те продължиха, разпни го и той беше като овца водена на клане. Защо? За да може да състрадава с тебе и с мене. И тая вечер някои въпроса искам да задам. Ако Исус, Божия син, най-чистото нещо, което някога го има, не се срамува от тебе. Ти срамуваш ли се от Исус? Когато застанеш пред колеги, пред приятели, страх ли те да не се научи, че ходиш на църква заради начина на живот, който живееш? И само се молиш, ако те питат, разговора да не продължи по-надълбоко, защото голям срам ще те хване. С съседите, приятелите, семейството, училището. Има някои тук, които са в църква от доста време. Ама ги е срам да се кръстят. Ги е срам от Исус. Не искат да се знае, че Той е мой Спасител и мой Цар и мой Господар. Когато Той го смачкаха от бой заради тебе и мене, освен духовната агония на това, че е понесал грехът ни, и текста продължава да казва, Той не се срамува от нас.
а напротив, активно е въвлечен в твоя и моя живот, за да ни освети. Защото Той е този, който осветява и ние сме тия, които трябва да бъдем осветени. В нашето страдание, скръб, болка, срам, идва Исус. И ти казва, мен не ме е срам от тебе. Моля си залян в тинята на живота до тука. Аз искам да ти помогна. Позволи ми. Станах човек. Станах най-долния от човеците. Божествената си слава нито един път не се ме използва за своя собствена изгода. Когато ме хулеха, аз мълчах. Когато ме биеха, аз не заплашвах. Аз предавах делото си на Бога. Ти сега минаваш през трудност в твоя живот. Някой път могат да те хулят, могат да те бият, може да страдаш с пристрастяване, изквилене неща. Правиш и това, което аз правя, казва Исус. Отдавам делото си на Бог. Защото аз така оцелях. Аз така успях. И аз съм първия, който е минал по този път на доверие в Бог. И победих. И ти върви в този път. И ти върви в този път. Защото това е път на слава, мили братя и сестри. Божия син стана син човешки. За да може ние, които сме човешки синове, да станем Божии синове. И да сме в слава. Нека да ни униваме, мили братя и сестри. Голямо дело е нашето спасение. Голяма работа е нашия Спасител.